Чакай, какво да правя тук? Да, сега се сетих. Тук какво трябваше да се прави? Сега се сетих. А това ниво дълго ли е? Не знам колко минути пише. И сега? Къде попада? Какво се случва? Минах нивото. И двамата по-скоро. Добре. Това някакви кошчета. Това ниво много. Да, има сцена. Да. The Stage, това или... Сватба. Каква сватба, бе? Ще ходя на кино, бе, брат. Не мога да влезна, защото трябва да си взема някакви билети. Тук ме влизай. Брат, пропусна магазина, ето го. Здравейте, приятели! Аз се казвам Дарката и днес ще направя 7-ми епизод и първи сезон на Geometry Dash, приятели. Отново Бошко го няма, защото ще бъде на село и, както разбрахте от шоу с клипчето, изненадата ще бъде нова поредица как Бошко играе на страшни игри и ще има и първи сезон и първи епизод ще излезе на 30 ноември как играем на играта Ice, приятели, т.е. страшната игра Очи. Така че очаквайте на 30 ноември първи епизод в канала на Божидар ТВ. И не знам хора тази неделя дали Бошко ще качи ново клипче, защото всеки път е заед. Има много домашни, много за учене, понякога ходи на село, тъй че приятели, може тази неделя или следващата неделя да качи ново клипче на Кучето, приятели, и то трета част, така че очаквайте. А сега нека аз да започвам да играя на Geometry Dash онлайн нивата. Днеска ще играя Easy, Normal и Hard нива. Нека да видим какви нива имаме тук. Така, сега трябва да се избера някакво ниво. Не знаете ли какво хора? Мисля да играя с слоничка. Искам да играя ниво с слоничка. Я чакайте да видя има ли такова ниво. Слоничка или няма. Намерих едно хард ниво с слоничка. Него ще играя. И ми пожелайте късмет да го мина. То се казва Coin Temple. Нещо с пари се отнася. Language. English. First coin can be purchased in the stop. Second coin, complete the level under 10 minutes. Third coin, buy at least 40 of the 44 upgrades. Значи, първата паричка ще използваме да си купим нещо от магазина. Втората паричка е да минеме ниво под 10 минути и третата паричка е да си купя 40 или 44 неща. Окей, хора, нека да започваме. Това е интересно ниво. Така. Coins. За сега имам 0. Трябва да събера 1 милион парички, хора. Леле, как 1 милион бе? Аз как ще ги събера? Locked. Аз откъде да взема парички? То не мога. Аз нямам мъни. Окей. Тук нека втаем вход. Нещо. Хора, какво да правя? Аз не знам на къде трябва да ходя. Какво се случва? Ето! Ето как! Събрах 10 парички. Давай! Добре, хора, задържам, за да печеля доста парички. Бързо! Поне 100 да направя и ще видят какво е това плюсче. Power, хора. Power. Айде 100 парички да имаме. 100 парички! Айде още малко остана, хора, и ще видим Power какво прави. За да апгрейдна моя бутон ще ми струва 50 лева.
Или парички. О, вече по два пъти. Вече по два пъти ми се натиска. Тоест трябва да натискам. Така, хайде по-бързо, 200 да направя. Аз ще си купя. Оп, о, искам още. О, не мога. Тук вече по 200 трябва. Боже. Знаете ли какво хора? Ще смени нивото, защото малко е тъпо така да взимам някакви пари и да ги харча за някакви работи. Така. Я да видим някакво ниво с луна. Има ли хора? С луна. Луна тук няма, не виждам. Луна тук не виждам ниво. Я да видим. Абе бе хора, няма никакво ниво с луна, сериозно ли? Добре, знаете ли какво, ще играя. Значи ще играя, приятели, няколко нива с лунички и няколко нива с звездички. Айде. Ще играя това ниво Аргеус или Арджас. Не знам как се нарича. Опа! Така. Лад, какво се случи? 8%, доста малко. Добре, не видях този шип тука. Не, винаги забравям, че горе има така резачка или какво е. Да, някакви резачки тука. Пак забравих, не трябва да скачам, не трябва да скачам. Така. Опа! Добре, сега сме на Флопи Бърд. Чай, какво? Казах Флопи Бърд. What? Да, или Флопи Бърд се наричаше тук. Аз забравих. Флопи Бърд ли се наричаше или... Май така се нарича. Аз забравих хора. Аз Geometry Dash не съм играл от адски много време. Опа! Трябва да внимавам с гадните резачки и шипове тук. Това няма да е лесно да се мине. Тоест това ниво няма да е лесно за минаване. Така. Опа! И тук сега трябва много да внимавам. Сега сме тук на извънземното корабче. 23% май умрях. Не си спомням. Стигаме хора! Скандално! Така. Опа! За малко щях да умра, хора. Леле, много съм накосан да умра. Опа! Не! Стига бе, хора! 25%. Не. Я пробвам нормал ниво не съм пробвал. Емулейт. Не знам какво означава. Какво? Окей. Тук какво да се прави? О, това забави да го натисна. Опа! Не, хора. Така. Трябва да съм много внимателен. Какво? Това ниво е трудничко. Днеска хора ще намерим и някакво ниво с луна. Май не. Намерих! Yes! Хард ниво, което се казва Аутомата. Това да не означава, че нивото ще ми е ауто, бе, брат. Ауто. Сега ще видим. Жълт екран. Някакво човече. Аутомата. Окей. И сега пада човеченци тук. Какво е това, бе? Кажете ми, това възможно ли е за минаване или не е възможно? Добре, сега какво трябва да правя?
Ами... Чакайте, аз какво? А, ето ме! Видях се! Какво? О, не мога да разбера какво се случва. Добре, хора. Явно, че май някои нива не са толкова лесни. Явно име Graceful. Нивото Graceful. Днеска ще минем ли някое ниво? Май не. Защо ще сложиш ти там резачка отгоре да не мога да видя баси? Това ще е до... пак ли тази резачка? Изнервям се. Нищо. Ай, хора, ще се опитам това ниво, поне едно ниво, хора, ще се опитам да мина. Поне едно ниво. Опа, стрелкичката. Тук с две стрелки, това ще е трудно, хора. С две стрелки, не. С две стрелки не мога. Какво е това? Low Detail взех. И го взех пак. И да видим какво ще стане, като взех Low Detail. Сега ще видим, хора. Айде пак на тази стрелка. Така. Окей, успях на двойната стрелка. О, не. На 36%, хора. Не знам дали имам някакъв шанс да мина хард ниво, но дано да имам голям шанс. Аз съм много бърз тук. Така, успях да взема това Low Detail. Айде на стрелкичката. Окей. И сега трябва да внимавам и... Не! На 35%. Явиме някакво друго ниво, хора. Има ли? Няма. Приятели, за последно избрах да играя нивото окей. Т.е. добре, тъй че това ще бъде последното ниво за това клипче и видеото ще приключва, хора. What? Много бъгва това ниво, много бъгва, хора. За момент си помислих, приятели, че е автоматично, ама не е автоматично. Мале хора, какво се случва? На 31%. Хора, за съжаление, седми епизод не можахме да минем никое ниво, но както и да е. Оставете по един лайк, абонирайте се за готината банда и от мен е чао, хора!